Добър ден на всички зрители, аз съм доктор Иван Владимиров Нав и сме в видимо и невидимо за забавно развиващи се и с забавно развиващи се, разбира се. Така че днес ще си говорим за една чудесна тема, моя любима, която ме превърна от Пинокио в истинско момче, защото аз като бях на млади години, така се чувствах като един много прост миндил, както казват народните хора, и реших, че това не ме кефи изобщо и че искам да го променя и да стане един мислещ и разбиращ от култура човек. И едно от нещата, които направих тогава, беше да почна да ходя редовно на театър. Непрекъснато ходя почти всеки ден, продължение на няколко години, и особено на независимия театър. Днес ще си говорим за независимия театър и за това каква е разликата между зависимия и независимия театър. Да, още си спомням с умиление малкия сезон пред Сфомато, Сфомато, емблемата на български независим театър. Събирахме се там много хора, по 10 дни имаше музика, хубави студентски представления и така нататък. И разбира се, има много независими други сцени, за които ще си говорим тази вечер. Защо вечер? То е сутрин, но и вечер също става. Така че, така че хубави теми и съм поканил един мой много любим човек тук, господин Веселин Димов, който сега ще ни се представи. Той е един джедай в театъра, който 10 години поставя Петър Ханке, Ефрида Елинек и други Нобелови лауреати, които нормалният театър не поставя често. Петър Ханке взе Нобеловата награда за литература миналата година. И въобще, господин Димов е един такъв, как се казва, поборник, каква беше една дума, просветител, който бута в България театъра към едни такива сфери отвъд сферата на услугите, защото масовият театър се е превърнал, той Яво Гърдев каза там скоро, и към масовият театър е преминал към сферата на услугите. Тоест, ходи се на театър, както се ходи в мол. За забавление, така човек да се посмея на някакви глупости, да си яде пуканки. А тук ще си говорим за истинския театър, който лично аз съм благодарен, че ме превърна в много мислещи, задаващи въпроси човек. Така че казваме добър ден на господин Димов. Господин Димов, кажете здравей на зрителите. Здравей. Как да се обръщаме към вас? Ве или Селин? Маркиз Дюселин Ве. А, така много добре, бързо, бързо го намести. Чудесно, как се чувстваш този прекрасен ден, вечер или каквото е там? Добре, за теб вечер, за мен сутрин. Точно така. А всъщност е следобед, но да. Чудесно. Ние сме ето в така абстрактната сфера на изкуството в независимия театър, така може, там може да е сутрин, вечер и следобед едновременно. Това е супер. Така, ми чудесно, значи да започнем с това разграничение, защото аз не мисля, че то е много ясно на повечето хора. Какво е зависим театър и какво е независим театър? Да, ами първо ще почна с това, че глобалната гледна точка, от гледна точка на квантовата теория, всички сме зависими или взаимозависими. Взаимозависими много да. Ми харесват. Codependent. Но ако слезем така по-надолу в по-земните измерения, разделението е, аз виждам два плана в него. Едното е това, което наричаме независим театър, ти го спомена. Това е некомерциалният театър. А от друга страна, това е експерименталният театър. Тоест, да. Тук влизат много жанрове и нови схеми, т.е. нови жанрове, мултижанрове, които иначе не могат да влязат в класическия театър. Да. И от трета страна, това е самия начин на правене. Значи, ако независимия, това са едни малки трупи, които работят на проектен принцип. Те кандидатстват и си случват нещата на най-разнообразни места. Понякога мазета, тавани, покриви, на открито. Килери. Да, там свободата е пълна. Има на независим театър е също свободен театър. Свободен театър. Но това не означава, че това е театър, който е безплатен и се прави от непрофесионалисти да. И за без пари. Да, да. Тоест този театър си има право на съществуване, но на проектен принцип. Какво прави независимия театър различен? Т.е. какво го прави експериментален, какви са фундаменталните принципи, заложени в него, които го правят по-интересен или по-провокативен, или нещо такова, което хората трябва да знаят, за да изберат него? Ми, той е много спонтанен, той е много човешки, той е много нов винаги, защото се самоизмисля на момента. И затова е толкова трудно, по-трудно намираем, защото той не е в класическите театри. Да. Той е по малки зали и много често е навън, много често е в нестандартни, така наречени сайт специфик локации.
Сайт специфик. Да. Много добре. Понякога той е сетивният театър, да кажем, е просто разходка из града с затворени очи, воден от друг човек. Да, а кажи ми едно впечатление мое, което аз имам, че всъщност на независимия театър, така наречения експериментален театър, е доста по-добре, да кажем, приближен и съобразен с основните принципи на човешкото развитие, т.е. провокацията, смяната на перспективите, изчупването на менталните модели, интегрирането на различни гледни точки, докато по-традиционният театър, там се залага предимно поне от това, което аз съм гледал, моето впечатление, нали, не генерализирам, но има такава тенденция да се натискат такива по-класически бутони, нали, на познатото, да се задействат познати емоционални реакции, така че хората да си тръгнат с усещане, да, да, тук посмяхме се, или да, много поплаках си, или нещо такова. Виж, тук е един много по-класически стандарт. Ами аз не мисля, че те съзнателно го правят, но то се случва. Това, което ти казваш, на практика се случва. Да. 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 Добре. Сега, аз имам един много интересен въпрос, защото ти си запознат с тази статистика, че половин хората от Люлин ходят на театър половин път годишно, което не знам точно как да го разбирам, може би, както каза ти по-рано, хващат метрото, стигат някъде до Опалченска и след това се връщат обратно. И това го правят често, но винаги до половината. Да, често, да. А в Обеля една трета на година ходят на театър, което значи, че или ходят от някъде малко под кръста надолу, или метрото се обръща много по-рано. Да. Така че, кажи, защо хората трябва да ходят на театър? Какво дават театъра на зрителя? Глобално, ако ме питаш, според мен театъра е страшно вълнение, защото се случва на живо. Да. И тъй като самия живот, който живеем, е театър, а ние много често го живеем несъзнателно, в една лабораторна ситуация, която е театър, където има играещи и гледащи, можем да видим как функционира живота много реално, много на живо, да разберем какво е всъщност живот. От странична гледна точка. Да, да, това е една магия, едно чудо. Да видиш една история, която на живо ти случва, и това ти дава един обзор към живота много, много, много широк. Архетипен, да, едно ново измерение. Поглед. Да, да. А вече ако това нещо е направено от наистина качествени професионалисти, добри творци, това нещо вече може да стане абсолютно магийно, както ни се случва с тебе да наблюдаваме такива неща. Вече тогава е вече нещо, според мен, извънземно, но дори да не се случи това извънземното, според мен театър е много интересно преживяване. Мисля, това е хубаво да го споделиш и с приятели, да идете заедно, имате тема да говорите, защото много често се оказва, нали, това е пак квантовата тема, че са събрали едни хора, гледали едно и също нещо, но всъщност всеки видял нещо различно и е разбрал различно и така. Да. А това, което казваш, е супер ценно, и аз искам да акцентирам две неща, като доктор по психология на развитието. Развитието се случва най-вече, когато умеем да обективизираме нашите собствени емоции и чувства. И това, което каза ти, че ние можем, нали, театъра ни дава възможност да се видим отстрани или да видим по-скоро някакви човешки архетипи отстрани, е един вид също да се видим себе си в тези архетипи отстрани, точно. Което абсолютно, ако човек го прави редовно, гарантирано ще го изстреля сред звездите. И другото, което е като основна техника за развитие, е дискусионния метод. Тоест, колкото повече човек обсъжда с приятели, дали ще литература, театър или нещо друго, задава въпроси, изслушва различни гледни точки, интегрира ги, толкова по-добре мозъка формира нови мускули, нови системи, с които може да мисли на много по-високо ниво. Така че чудесно, че го спомена това, много ценно. Добре, следващ въпрос. Трябва ли човек да има някакъв специфичен подход, как да се избира постановки, така че да знае, че отива на нещо качествено, а не на някаква сапунка, т.е. може да си вкъщи да си гледа и турския сериал. Как да подбираме качествения театър, който от една страна ни и докосва, и ни развива? Ами, ние сега точно това се опитваме да направим, един като портал, в който да има информация за всички независими, свободни театрални и танцови представления в София. И скоро ще има такъв портал. Чудесно. А другото е, човек винаги избира по интуиция. Трети вариант е да следи нашия фестивал, който в рамките на една седмица, всеки октомври,
представя най-доброто за годината, което е гласувано обикновено от самите автори, кандидатствали или от избрани експерти, където може да видим на 8-те най-добри театрални танцови за годината, плюс избрани 4 чуждестранни. Супер. А как се казваше фестивал? Беше нещо с актово беше. Акт фестивал за свободен театър. Актовия. АСТ се пише. Актовия фестивал за свободен театър. Да. ACT. Тук е добре да кажем, че на 10 години. Пропуснах, разбира се. Да, ти от 10 години го правиш този фестивал. Веско е съоснователя на Асоциацията за свободен театър в България. Той е един от основоположниците, което е фундамент в т.е. Асоциацията, която се грижи за независимия театър в България. И вече 10 години той джедайски се справя да го прави този фестивал с приятели. И вече много се разрасна и като бюджет, и като чуждестранно присъствие. Стана супер. Да. Така че, ето, можем да се видим там. Който иска да се види с мен, да дойде на актовия фестивал на свободния театър, за да гледаме актови пиеси. Така че, добре, следващ въпрос. Супер, че спомена за фестивал, защото аз го бях забрал. Има въпрос, ще продават ли кюфтета? не, чакай, извинявай, това е след малко кюфтета, извинявам се. Как човек може да развие вкус към театъра? Като почне да го вкусва. Значи тук кюфтетата са много на място. Купувайте си не какви да е кюфтета, а кюфтета с вкус на театър. Така ще развиете вкус към театъра. Чудесно. Добре. Нещо друго по темата. Започва да го вкусва и все по-редовно. И така ще развие апетита идва с яденето. И особо после ще почне да кани приятели. Ще види, че това е всъщност едно много смислено занимание. Ако остава и на срещите разговори с актьори и режисьори, след това ще види, ще демитологизира, ще види, че и те са хора. Да. И ще разбере всъщност цялото занимание около театъра, според мен, е едно от най-смислените неща. То понякога изглежда най-безсмисленото, но всъщност не съм съжалявал никога, че съм почнал да се занимавам с това. Аз по интуиция го избрах. То дори по някакъв начин ме избра. Да. Аз кандидатствах психология и режисура. Бях сигурен, че ме вземат психология и скъсат режисура. Стана обратното. Да. И така тръгна. Бях на 19 години, но не съжалявам нито за миг. И аз съм бил на 19. Не знам да се казвам. Добре. Ами в такъв случай аз в вкуса го уточнихме вече, значи вкус на кюфтета. Сега искам да говорим малко за нещо, което се създава като една лавина от хубави емоции и перспективи в българската култура. Веско е човека, който откри двете изоставени сгради в Кучешката градинка, които са бившата топлоцентрала за захранвала, затопляла НДК от 70-те, края на 70-те, началото на 80-те години. Направи разкошен проект, който беше кръстен топлоцентралата, и общината отпусна едни много дебели пари да се направи, за да се превърне това в новия център за модерни изкуства. Съвременни изкуства. Да. Извинявам се, тези термини модерни и съвременни. Голяма е разликата, наистина трябва да се взема пук. Така, съвременни изкуства. Така, и сега искаме да си говорим защо това ще бъде най-якото пространство в София, България. И какво ще се случва там. Сега ще ви покажем всъщност как изглеждаше то. Ето, това е снимка от сградата в изкорубен вид, така с изчистените турбини. Да, нали, да. Преди да почнат да я конструират. И тук може да видите как ще изглежда с много стъкла, зеленина. Въобще е красива работа. Първо може би да кажем на зрителите, че това е било топлоцентралата, която е произвеждала парното на НДК. Да. Първите 3-4 години, преди да направят централно отопление. След това е била изоставена. Аз не съм това, който е открил. Имало е опити преди това да тя да бъде развита за култура и изкуство. Верно. Да, няколко е имало, включително, всъщност много идеи имало какво да бъде това. Но така се случи, че нашия проект, пак на група артисти, които започнахме да движим този проект, така намери диалог в лицето на общината и Фандъкова, госпожа Фандъкова. И премина през 7 години, през много етапи, мога да напиша роман за това развитие. Имаше много ups and downs. Но в крайна сметка от 4 юни миналата година се строи, и ти даже преди малко пусна клип,
Ще пуснем клипа, даже ето само пуснем клипа, да видят хората от хеликоптер. Да. И вече всъщност 9 месеца се строи и се очаква септември месец да се открие. Чудесно. Център за съвременни изкуства, който е изцяло проектиран от артистите съвместно с Столична община. Сега на борда се качи Министерство на културата, така че това ще стане регионален културен институт, който трябва да работи международно. Това е една от основните мисии на този център. Затова той има и резидентна част. Което ще рече да каните. Да каним чуждестранни, които живеят там известно, които време, да известно време да живеят там, да работят с български артисти, да показват заедно резултати, което ще даде възможност и на български артисти по-често да гостуват на чуждестранни такива. С други думи, да заработим в мрежа, най-накрая да излезем от тази затворена тук балканско-българска тенджера под налягане. Да, наистина да имаме един европейски център, това е идеята. Всичко вече е в много напреднала фаза. Да кажа само, че юли месец, тъй като се появи на екрана, миналата година имаше малък фестивал, който тази година ще е по-голям. Да, който иска може да иде миналата година, а тази година също ще има. Кога? Между 2 и 4 юли на поляните, точно пред Топлоцентрала, ще има много събития арт на живо, плюс музика. Ние забравихме да кажем къде е. Всъщност това е на пъпа на София, Хилтън, в Пушешката градинка, на най-якото място. Да, зелено, с хълмчета, с дървета, с кучешки бомби. Да. И от всичко има. Така че това ще е страхотно място, където хората ще могат да дойдат да се потопят наистина в един културен мехур и да случват невероятни неща и да израстват и културно и ментално. Така че да, кажи, ето исках да покажа тук... този дизайн много ми харесва, каква атмосфера създава. Това е, ние изписахме с един приятел Ники, който оформяше буквите, аз като един бояджия с едно такова попълва. А, вие сте го правили на ръка и на крак? Да, преди да имаме разрешение за тази сграда, изписахме тези думи: музика, дизайн, архитектура, река, парк, кислород. Да. Изписахме какво искаме да има на това място. Вие сте полутеатрали, полувандали. Малко като терористи влязохме сега. Много добре, заявили сте си. Да, но няколко часа след приключване на изписването на тези букви, кмета на град София даде изказвания пред медиите, че този проект много ги харесва. Тя самата е живяла в този квартал на няколко стотин метра. Дълги години си е мислил какво трябва да бъде това. Имаше огромни частни интереси също към това място. Със сигурност, това е златно място. И, така че беше страхотно, че тя е удържа на думата си и всъщност проектът се стана инвестиционен и продължава да работи гражданска инициатива с институция заедно. И... Спести ни ги тези сухарски неща. Да, и така, ще бъдем... Кажи ни по-скоро какво ще се случва там. Тук само на снимките да покажем... Ами, много неща. Погледа, от птичи поглед, не извинявам се. Много неща. Значи, там ще се случва, като започнем от концерти, литературни четения, театър, танц, визуални изкуства, изложби, дискусии, всякакви видове, много образование, уъркшопи. Това ще е място, където младите хора трябва да бъдат интегрирани. Да. Международни взаимодействия. Същевременно аз имам една представа, че това може да бъде и едно място за прогресивни движения, включително хора, които се занимават с духовни практики, с йога, с еко движение. С развитие на съзнанието. Да, с развитие на съзнанието, еко движения, биопазари. Може би всякакви... фармърс маркет се спретнем там. Той е толкова хубаво място там, че фармърс маркет като нищо. Култура и фермери. Така добре го предразполага двора. Има рекичка на 10 метра от сградата. Има перловска река. Не, това не го казвам. Има перловска. Някоя друга река измисли специално име на тази отсечка. Отгоре идва Ганг, отдолу Амазонка. Така. Значи това е делтата на Ганг и Амазонка. Знаят общата им делта. Така че има екзотика, има приключения, вода. Чудесно. Добре. Нещо друго да кажеш така покрай... Събития от септември на закрито, а от юли, 2-4 юли на открито. Просто заповядайте. Вход свободен. Супер. Ще има дори един балон.
Един балон? Един балон ще има, в който хората могат да се качат, за да видят целият парк и центъра на София отгоре. Сами ли ще си го надувате? Поканили сме едни хора, които с този балон... А други ще дупят. Ей, хубаво. Важното е, че ще може да се качим на балона и да излетим нагоре, да погледнем света от високо. Това е чудесно. Та, значи 2-4 юли. Юли. Да. Добре, до тогава сградата готова ли ще бъде? Тоест, ще може ли да се влезе вътре, да покажеш къщата, както казвам? Това не е сигурно. Сигурно е, че на 1 септември би трябвало да може да се влиза. Но за юли месец не мога да обещаем, обаче събиране информация на хората, какво ще се случва, записвания, т.е. евентуално и такива конкурси за open call-ове, така наречените. Open call-ове? Да. Това те също колове, са вече са активни. Турците са набивали на колове или други колове. Да. Добре, еми значи който не е бивал набит на кол, може да дойде и да бъде набит на open call. Така че заповядайте на 2-4 юли и аз ще бъда там, както се казва, да ударим на Остан Тасе. И нещо друго за финал, така да кажеш, примерно аналогични места по света, където такива неща се случват и твоите впечатления, защото ти си обикалял много световни театрални фестивали от 20 години вече. И има една специална мрежа, казва се Trans Europal, която събира подобни центрове, които са бивши някакви индустриални сгради изоставени, да, които са станали за арт центрове и които са точно такова взаимодействие, пак ще го кажа, макар че ти го намираш за сухарско, но то е революционно за България. Гражданска инициатива, заедно с институция раждат дете заедно. Раждат? Значи да. Сухарското среща революционното и се ражда нещо трето, което те първо ще видим точно колко сухарско, което, и колко е революционно. Което е космическо дете, да. Космическо дете. Да. Има такава мрежа, ние сме част от тая мрежа, има много такива места. 70 и няколко са сега членовете в Европа, но има доста повече подобни, които доказват, че такова нещо е смислено и че се отблагодарява в бъдеще туторно. Стоторно. Ти мисля, че измисли нов неологизъм. Стоторно. Обикновено стократно казват, но стоторно много ми харесва. Лепва като за финал. Стоторно, запишете си. Добре, благодаря ти. Аз за последно искам само да кажа, че за мен аз отдавна чакам нещо такова да се случи в София и ще подкрепя това пространство с усилия, талант, пари и с каквото друго могат, защото за пръв път наистина ще има нещо, което ще бъде като един културен мехур. Надявам се там да има текущи, така, ongoing инициативи, които да позволят на всеки човек да се потопи в високата култура, да изгради едни положителни ценности, които го превръщат в аристократ, а не в плебей. И това ще бъде нещо достъпно за всеки, както беше примерно Червената къща, но в един много по-микро мащаб беше тя. А това сега ще бъде нещо голямо, където ще има много-много неща, много възможности и аз съм абсолютно ентусиазиран и много се радвам, че се върнах в България точно за отварянето на това нещо, така че се надявам и аз да бъда част от този проект. Благодаря ти, Веско, беше чудесен разговор и ще подсещаме с времето в следващите предавания, ще подсещаме когато дойде време за отварянето, защото... И фестивала, може фестивала, да, за фестивала. Ще посещаме, да, и за фестивала. Много нови и различни хора, да. Супер, много се радвам, това е моя любима тема. Говорим пак за нея. Казваме ви чао за сега и разбира се, ако ви харесваме, ако сме ви симпатични, секси и така нататък, моля ви, сабскрайбвайте, лайквайте, шервайте и въобще да разгласим това, че тук се случват едни хубави неща и говорим за интересни теми. Много ще съм ви благодарен. Това от мен. Благодаря ви и на вас, че останахте с нас цялото предаване и до нови срещи! Гледахте видимия Иван Владимиров в видимо и невидимо за забавно развиващи се, а сега аз съм невидимия Иван Владимиров Нав, който ви говори и искам да ви кажа, че режисьор и оператор е Бойко Бочев, анимации 3D дизайн Васил Бочев, приликите между фамилиите са абсолютно не случайни. Цифровото студио е предоставено от InSat Electronics OD, предаването са използвани лични и безлични материали и цитирани материали съгласно Creative Commons. Гледайте видимо и невидимо всеки делничен ден от 7 вечерта. Защо 7 вечерта? Почетете си хороскопа, там ще пише. Гледайте, да не ви
преразказват.